Третата голяма тема за деня днес е именно ESG. Практики, които от популярен термин се превръщат все повече в задължение за бизнеса. А какви са новите регулации, с които трябва да се съобразяват бизнесите и как се подготвят те за тях, ще ни разкажат панелистите ни в следващата дискусия. Та моля гостите да представи модераторът Манио Моравенов от Българска фондова борса, която вече няколко години управлява и think танка Green Finance and Energy Center. Здравейте, добър ден на всички. Благодаря отново за възможността да участваме за пореден път на тази прекрасна конференция. И съм много щастлив, че всъщност именно участници от Зеления център, както ние наричаме този think tank, са днес с мен и ще коментираме новите регулации, но и не само. Днес с мен са господин Николай Илчев, партньор в PwC България, господин Борислав Бангеев, член на управителния съвет на Unicredit Bank и госпожа онлайн с нас присъства госпожа Христина Пендичева, която е държавен експерт в дирекция регулация на финансовите пазари към Министерство на финансите. И сега, преди да дам първо думата на госпожа Пендичева, все пак така да започна с едни уводни думи, че със сигурност от 2024 година всички знаем, започва да се прилагат нови правила за устойчивите финанси и въобще за тяхното отчитане. Това, което мога да ви спомена към момента, една статистика на Българска фондова борса, всъщност на премиум сегмента на Българска фондова борса 100% от компаниите вече разкриват нефинансова информация, въпреки че това не се изисква, то ще се изисква задължително от тях от следващата година. И 50% от компаниите на останалите регулирани пазари разкриват нефинансова информация. Разбира се, те ще трябва да я пренастроят според новите изисквания и стандарти, които току-що влизат в сила. В същото време Зеленият център участва в различни инициативи, обучения, разяснителни кампании, включително следващата година имаме предвидени много такива, именно за да помогнем на компаниите в тази трансформация, която е изключително важна. И както аз се наричам и не само аз, това е практически новия бизнес морал, на който ще трябва да се научат всички и всъщност който не го спазва, той няма да може да прави бизнес в бъдеще. И сега да попитам все пак госпожа Христина Пендичева да ни сподели моментната картина на регулациите и какво предстои. Благодаря, доцент Моравенов. На първо място бих искала да благодаря на организаторите на събитието за поканата да се включа. Надявам се, че ме чувате добре. Да, чуваме те. Чудесно. Съжалявам за необходимостта да се включа онлайн. Темата е изключително интересна и разбира се на фокус на всички събития, които се организират в последно време, тъй като регулациите в областта на устойчивите финанси са едни от най-динамично развиващите се. Сериозно предизвикателство е да се проследят новостите и което е по-важно да се види връзката между отделните актове, да се сглоби пъзела, така че да видим голямата картина. Директната връзка между докладването по регламента за таксономията и директивата за докладване на корпоративната устойчивост CSRD, която току-що спомена и доцент Моравенов, и съгласно която след няколко години всички компании, които се търгуват на борсата, ще бъдат задължени да докладват, ще доведе до разширяване на кръга на компаниите заради занижаването на критерия за брой служители от 500 на 250. А също така и поради това, че през тази година беше разширен обхвата на таксономията в две направления. Бяха разписани критерии за икономически дейности, които допринасят съществено за останалите 4 цели на таксономията, които не са свързани с климата, а именно за биоразнообразието, кръгова икономика, опазването на водните ресурси. Също така бяха допълнени регламентите с критерии за нови икономически дейности, които допринасят съществено за постигане на целите, свързани с климата. Относно обхвата на задължените лица обаче, следва да отчитаме и факта, че Европейската комисия съвсем наскоро публикува проект на регламент, с който коригира с инфлацията праговете, чрез които могат да бъдат определени големите компании.
което от своя страна пък ще доведе до по-малък брой компании, по всяка вероятност през 2025 година, които ще са задължени да докладват. Тези разнопосочни законодателни изменения, и като вземем предвид, че компаниите трябва да отговарят на 2 от 3 критерия, за да бъдат определени като големи, всъщност правят изключително трудна или дори невъзможна преценката за това колко компании ще са задължени да докладват. От друга страна, това, което спомена и доцент Моравенов, дори една компания да не е задължена да докладва, то нейните партньори може да изискват разкриване на информация, свързана с устойчивостта, и за това смятам, че е важно да се спомене, че ще се работи както по единни стандарти за малките и средни компании, които са публични дружества, които да са по-облекчени стандарти, така и по доброволни стандарти за малките и средни предприятия, които не са публични дружества и съответно не са задължени да докладват по директивата за корпоративна устойчивост. И само 2 думи да спомена и относно връзката между тази директива и регламента за оповестяване на устойчивостта в финансовия сектор, SFDR. Всъщност, следствие на въвеждане на изискванията към компаниите от реалния сектор, се очаква участниците на финансовите пазари вече да имат така необходимите данни за компаниите, в които инвестират, за да могат самите те да спазват изискванията си за докладване по SFDR, и е важно да се спомене, че предстои преглед на този регламент и в момента тече публична консултация със срок до 15 декември. Преди доста години навлизането на добрите практики на корпоративно управление се случи по подобен начин. От една страна влезе регулативно за някои компании, от друга страна като софт закон, като някакъв вид кодекс. Т.е. нещо подобно сега се очаква да се случи с тези стандарти, които ти спомена. Абсолютно. Смятам, че първо от една страна има компании, които правят дори към момента много повече от това, което се изисква по закон. От друга страна, фокуса наистина и на нашия пазар смятам, че трябва да бъде върху малките компании, които не са задължени пряко, но де-факто, ако например те са доставчик на голяма мултинационална компания, ще им изискват такава информация и за това трябва да се търсят начини за облекчаване на изискванията и единни стандарти, които те могат да спазват. Благодаря, Христина. Ако можеш, остани още на линия, след малко пак да се включиш. И сега да задам въпрос тогава към двамата други участници. Един и същи въпрос. Как подхождате вие от гледна точка на консултантска компания, то международна, и от гледна точка на така една от най-голямата финансова институция? Как подхождате към тези нови изисквания? Банките или консултантите? Нека да бъдат банките. На първо място благодаря много. Всички имаме сметки в банките, благодаря банките. Надяваме се да бъде в правилната такава. Със сигурност. То пък и банките, ако ми позволите, нали, преди да отговоря конкретно на въпроса, се използват и като лост всъщност за прокарването на определените политики, специално за честен и справедлив преход. Това беше нещо, което аз изпълням доцент Моравенов. Ние коментирахме с вас още преди 2 години, пак на същия форум, и реално виждаме, че се случва. Защото самата промяна в изискванията за отчетност за някои от компаниите, банките вече я прилагат от доста време. Големите компании, бих казал, колкото и грубо да звучи, страдат от това, защото ние почваме да задаваме въпроси, които са много по-различни от типичните, специално свързани с кредитната дейност, които те са свикнали да чуват в миналото. За нас като Уникредит всички теми, свързани с устойчивото развитие, с устойчивата околна среда, развитието на социалната среда, на корпоративното управление са в основата на всичко, което правим. В този смисъл казваме, че ESG е част от нашото ДНК и това по всякакъв начин е пряко свързано и в унисон с част от нашата мисия да създаваме условия за развитие, за растеж на общностите, в които оперираме. Много са инициативите, които правим в цел популяризиране, и това със сигурност е една от тях, на темите, от една страна, и от друга страна конкретна помощ за предприятията, за компаниите в техния преход. На първо място, ако трябва така да ги обобщя в няколко направления, започнахме преди повече от 2 години. Всъщност, преди 2 години беше конкретната инициатива заедно с Стопанския факултет за мащабно
така увеличаване на знанията и на квалификацията на нашите колеги, бидейки тези, които срещат клиентите на ежедневна база и трябващи да имат достатъчен капацитет да ги съветва в темите, за които говорим, какво трябва да бъде направено, каква отчетност трябва да бъде дадена. И пак казвам това дори в момента, в които регулациите все още не бяха достатъчно ясни. Като тук бяхме първата банка, организирайки, след това последваха други финансови институции, ESG Академия с Стопанския факултет на Софийския университет, за който сме им доста благодарни и признателни, защото през тази академия минаха голяма част от нашите служители. Това магистратура ли е? Това е по-скоро курс, бих казал. Да. След това беше направена и магистратура, специална магистратура беше създадена. В нея, говорейки за личния опит на служителите на Unicredit, по-малка част от колегите се включиха, но имахме такива, които искаха да действително задълбочат своите познания, да получат магистърска степен, свързана с устойчиво управление. Но ESG Академията беше премината от доста съществена част от нашите служители, цялото ръководство на банката, като, пак казвам, това за нас е неизбежна първа стъпка, за да може да се премине към следващите. Когато става въпрос за за по-големите компании, които всъщност ще бъдат и първоначално най-вече засегнати от влизащите в сила регулации и изисквания, при тях практиката показва, че те доста по-добре от нас познават и необходимостите в тяхната индустрия за преход и изискванията, които имат, и добрите практики, но тук все пак се стремим ние, като част от европейска група, да бъдем на нивото на техните познания, да бъдем партньор в дискусиите с тях и по този начин да се опитваме да добавяме конкретна стойност в техния справедлив преход. По отношение, може би като второ направление, очевидно, това е така, всички, които познават банковия пазар в страната, няма да бъде знана за тях. Unicredit Bull има съществена роля в финансирането на самия преход като такъв. Чрез кредитната си дейност, инвестиционни намерения, които виждаме засилвайки се през последните години, в посока такава, защото предприятията да стават по-зелени, по-отговорни социално. И тук това, което бих могъл да откроя, може би като развитие, е все по-влизащите в сила така наречените ESG Linked, Sustainability Linked кредити, чрез които ние като банки се опитваме да даваме стимул чисто ценови на компаниите, така защото поставените от тях самите цели за устойчиво развитие да бъдат проследявани и съответно, ако те ги изпълняват, да имат по-ниска цена на техния кредит. От друга страна, разбира се, поемайки отговорността, че ако пък не ги изпълняват, има завишение на кредита. Това е наречената система на бонус-малус. Да. Тези кредити набират популярност и е конкретна практика в това отношение. Може би не на последно място, за да не отнема много време, но това е изключително важно според нас, вярвам всички, че се съгласат, че ние имаме отговорности като институция, като предприятие, като компания сами по себе си. Тоест, ние се опитваме да дадем пример за нашата трансформация като банка, за това, че, както казах, това е новия бизнес морал. И тук направленията са много, няма да ви занимавам за това, че няма пластика в банката или всички пият в специални чашки и така нататък, но примерно, ако дори погледнете тарифата на финансовите институции, вече ясно се разграничава, че цената за една услуга, ако клиент иска да я направи, включвайки хартия или някакъв процес присъствен от страна на банката, който е доста консумиращ ресурси, е по-високо, отколкото ако го направи дигитално от къщи, по този начин спестявайки време за себе си и от друга страна спестявайки въглеродни емисии, например за придвижване или за хартията, на която е направено. Така че това е също един от важните за нас елементи. Бъдете пример за компаниите и чувстваме отговорност като финансова институция да го правим непрекъснато. Сега отстрани погледнато, не заради това, че стоите до мен, това се забелязва със сигурност. Кое е по-трудно? Трансформацията на банката или скрининга и анализа на клиентската база? Винаги е по-лесно, когато правиш нещо сам за себе си, това е безспорно. По отношение на клиентската база, тя е доста широка в нашия случай, бидейки водеща банка в корпоративния сегмент. Там разликите на нивото на знание, на познание, на чувствителност по темата, забелязваме, че продължава да бъде много, много голямо.
но това е всъщност в линия с фазирането на влизането на сила на подобни изисквания. Но пък наша роля е, затова не бягаме по никакъв начин от тази отговорност, дори за малките предприятия да се опитаме да им обръщаме внимание по различен начин, да ги стимулираме, защото това, което силно вярваме, е, че промяната в поведението е най-големото предизвикателство в този преход. Тоест всички икономически субекти, за които говорим, всъщност трябва да променят начина, по който оперират. Някак се естествено, като че ли дойде ролята на консултантите, след като ще трябва някой да се образова и някакси трябва да се консултира. Така че е хубаво да споделите и вие, господин Илчев. Аз тук бих направил връзка първо с това, което госпожа Пендичева набеляза. В последните няколко години имаме един голям брой от регламенти и директиви, идващи от Европейския съюз в различни аспекти. Някой дали знае съкръщението на всички, така да може да ги изреди? Мисля, че би отнело доста време с всичките съкръщения, всички инициативи, идващи от Европейския съюз. И именно тук ролята на нас като консултанти е да съпроводим клиентите ни в това да се ориентират в всички тези промени. Първо в голямата картина и след това и конкретно което всички тях засяга. Какво трябва да направят, кое е задължително за тях да направят, кое е добре да направят, дори да не е задължително, защото ще позиционира бизнеса им в по-добра посока и ще го постави да изглежда по-добре и да се представя по-добре в сравнение с конкурентите им. Тук мога да кажа, че ние съвсем отрано, мисля, че бяхме едни от първите, които се позиционират с много висока активност във връзка с темите за устойчивостта. Тук само може би ще обърна внимание на една от много сериозните инициативи, които имахме вече втора година подред. Организирахме така наречените ESG Awards в много от участниците днес и присъстващите на конференцията. И ние имаме щастието да участваме. Вие участвахте, вие бяхте и в журито, да. Да се радвам, че много от бизнесите, които виждаме по събитията, свързани с устойчивостта и с зеления преход на икономиката, участваха и също и така и получиха награди и бяха оценени техните усилия в трансформирането на бизнеса им. Това е част от нашите усилия насочени към запознаване на бизнеса с тематиката и правилна оценка на това по какъв начин той ги засяга. От тук идват и вече конкретните усилия, с които помагаме на клиентите си, в аспект отчитане на устойчивостта кои бизнеси са засегнати, по какъв начин са засегнати, кога за тях ще започнат задълженията за отчитане на устойчивостта, как трябва да се подготвят за това. Защото реално това, което представляват специално тези задължения, е едно задължение за прозрачност от страна на бизнеса, на въздействието на бизнеса върху темите, свързани с опазване на околната среда, социалните и управленски аспекти. Аз съм сигурен, че после ще говорим и в повече подробности какво точно те трябва да направят, за да... Само да попитам, имате ли и ясно е, че големи компании, нали, вие работите с тях и консултирате, имате ли някакви програми насочени към по-малките компании? Към по-малките компании също имаме програми, те са насочени на този етап повече към това те да разберат, нали, те по какъв начин ще бъдат засегнати, кога ще дойде техния ред, евентуално задължително да отчитат, но и свързано с изискванията, които техните клиенти, по-големи компании, ще имат или финансовите институции, да им покажем ползата от това, дори да нямат задължение в момента да извършват отчитане във връзка с устойчивостта, как това ще им помогне да се позиционират по-добре, как дори ако искате, нали, най-малкото, ако търсят финансиране от банкови институции или други финансиращи инвеститори, потенциални инвеститори, които биха купили част или целия бизнес, вече виждаме, че много от
в много случаи, когато говорим за сделка за придобиване на бизнес, освен класическия due diligence, насочен към финансови, правни, търговски теми, вече се иска и due diligence, свързан с позицията относно устойчивост на малки и средни предприятия, не само на големи. Наскоро бях на един друг форум, където се стана въпрос, че цялата тази материя, понеже е страшно обемиста, свързана с трансформацията към устойчивост, може така да породи, да бъде скучна, да не бъде интересна, да се приеме като бреме. И аз, между другото, обърнах внимание, че всъщност консултантския бизнес и консултантите много, как да го кажа, много добре вече могат да представят тази материя и то по интересен начин. Идеята беше, че трябва да се представя по такъв начин, че тя да вдъхновява и да мотивира, а не обратното. И дори споменах, че моите наблюдения към някои консултанти са, че те дори правят нещо като подобряване на екипността в компанията, защото начинът, по който комуникират с участниците в този процес, това са служители на компанията, на практика нещо като тимбилдинг и те имат усещането, че сами по някакъв начин помагат и участват в процесите към тази трансформация. Вие можете ли да потвърдите това? Мога да се присъединя напълно, защото първоначално темите, свързани с устойчивостта, изглеждат първо трудно смилаеми и не различните части от организацията не си ги припознават като те да бъдат част и да бъдат засегнати от това, но реално когато седнем да разговаряме с такива бизнеси и обясниме практически какво означава това, реално организацията разбира, че почти всички аспекти от нея имат някакъв допир, свързан с устойчивостта. Дали ще бъде с отчитането, дали ще бъде с действия компанията да поеме по-напред в пътя си, в пътя по зеления преход. Сега няма как да не кажем, че всяка една промяна е свързана с рискове. И с възможности. Да, но нека първо да започнем с рисковете, че да завършим с хубавите неща. Така че, господин Вангелев, да споделите вашия опит и все пак с какви рискове според вас тази трансформация се среща. На първо място съм напълно съгласен. Преди да започнете, да кажа все пак за тези, които потенциално не са финансисти тук, риска и доходността върват ръка за ръка в бизнеса, така че когато се говори за риск, означава на практика, че се говори за доходност. Което е така, само с една вметка, защото тя върви точно в тази тема, която ние засягаме, когато рисковете са приемливи и управляеми. Нали? Банката, разбира се, е част от работата и това е основната дейност да управлява рисковете, но има рискове, които просто не са приемливи. В този смисъл, за каквато и да било доходност, няма да намерите финансова институция, която би могла или пък инвеститори, които да биха били склонни да ви подадат ръка, да инвестират във вас, да ви финансират или да и хедж фонд ли даже няма да се намери? Ами сега, аз говоря за високо регулираната сфера на банковата дейност. Там съм убеден. Макар че временно има, така да се каже, някакви наместени в системата, при които някои банки имат по-висок апетит от други. Други не можем да си го позволим и сме малко по-категорични в вземане на решения в по-бърз порядък. Да не говоря за системно важните финансови институции. Тук толерантността ни по подобни теми аз мога да кажа само за добро, е доста по-понижена. Но това с оглед на само единствено да потвърди важността на въпроса, който задавате, защото рискове, напълно съм съгласен, като всяко ново нещо, като всяка промяна, рискове има. Те са рискове, според мен, поне свързани с отчетността, в смисъл като процес на отчитане, и още по-големи са рисковете с това какво всъщност се отчита, защото това са поне в моята представа две различни неща. Със сигурност, говорейки от името, така ако мога да кажа, на банките, със сигурност бихме проявили определена толерантност в първите моменти за качеството и времевото наличие на информация.
Но както казах, ние започвахме да изискваме подобни неща от нашите клиенти, големите такива, с съществена дейност, съществени обороти, още преди повече от година. Но в този смисъл Рим не е построен за един ден. И тук това е процес, който всички трябва да извървим заедно и да се учим. Но оставяйки на страна конкретни рискове, които може би са в първия план свързани с необходимост, със сигурност от повишаване на разходите за имплементиране на определени системи за отчетност, на определени консултации по формата на самия отчет и така нататък. Със сигурност риск, който искам да отбележа и който е неприемлив, както споменахте вие, това е новия морал, т.е. със сигурност няма да бъде толерирано, е всичко свързано с washing, greenwashing, social washing. Тоест, компаниите не трябва по никакъв начин да отидат в посока такава, защото да се опитат да представят резултатите си и дейността си в приемлив обществено начин. Това е риск. Имате ли вече метрики, с които да го следите това? Метрики по-скоро зародишни, които тестваме, но се опитваме да обръщаме внимание на някои предприятия, където виждаме, че може би пренавиват часовник, ако мога така да използвам такъв израз. От друга страна, най-същественият риск, сега вие ме върнахте в предишната ми роля на главен риск директор, но е свързан със сигурност с репутацията. Но той е съществен. Той може би не е икономически, но бързо може да се превърне в финансов риск, както от гледна точка на инвеститори, така и от гледна точка на финансови институции и риск, който предприятията не биха могли да си позволят да поемат. Но говорейки пак за банките, най-същественият риск за предприятията е те да бъдат небанкируеми. Имам предвид, че те да бъдат да не са в степен готова, са fully compliant с всички регулации, така щото финансовите институции да не бъдат готови да предоставят услуги или съответно кредитиране на приемливи условия, да се върнем на темата. И това е риск, който предполагам, че нито едно работещо икономически субект предприятие не би искал да поеме. Някакъв регистър на репутация предвиждате ли? Регистър. Освен кредитния регистър. Сега, тук доста инициатива в тази посока. Малко ще питам Христина точно по този въпрос, свързан с и зеления рейтингите. Център прави също действия в тази посока, които ние се опитваме да подпомагаме. Не знам дали ще бъде регистър на репутация, но със сигурност е добре, и това мисля, че го съзнават и локалните регулатори, че трябва да има или поне близки критерии за оценка, по възможност рейтинги, свързани с ESG, с ESG рейтинги на компаниите, така че различните институции да могат да се ползовават на сходен подход в оценката, което за момента липса, което се прави някакви стъпки да го има. Не е, разбира се, задължително. Всяка една институция... На ниво Централна банка, Европейска, има ли подобно направление? По-скоро нямам наблюдение да има такова нещо. Трябва в зеления център да поговорим. Абсолютно. Оставено е на локално ниво да бъде решавано, но то е по-добре, защото пък ние по никакъв начин искаме критериите валидни в Словения да бъдат такива валидни в България. Икономическата установка е доста по-различна, капацитетът на предприятия да инвестират също, но поне локално трябва да се избегне ситуации, в които банка Хикс смята, че това е най-ESG compliant и така лидер в областта предприятия, друга банка смята, че те просто по никакъв начин не са в линия с очакваните изисквания. Тоест, систематизирането на едно място в един регистър на подобни рейтинги би било, според мен, изключително полезно като цяло за работата на системата. Значи репутация, злонамерено използване, т.е. greenwashing, собствено на български да го кажа. Злонамерено не, никакви бих казал, има злоупотребяване, така да се каже. Риск от, може би, прибързани действия. Ние преди малко с вас коментирахме дори такива опасности от някои. Просто да отложат с една година, да искат да промени в своята структура, да дай си Боже, да съкращават персонала или да го преместват в друга компания, така защото да не смачват критерия за да не са в линия с критерия за брой служители. Това е абсолютно изкуствено, ще дойде за всички рано или късно.
Тоест, по-важно е да може своевременно да се подготвят тези, за които би дошло малко по-късно, пък тези, които трябва да започнат 1 януари, вече би трябвало дори да са готови. Но това е риск, не трябва да има намаляване на конкурентна способност, напускане на ключови служители, това за е това, нещо, че компанията което не се трансформира. И въпросът е това, сега тук ме връща към едно хубаво интервю, което давах за Германо-Българската стопанска камера пак преди около 2 години, когато тези теми бяха в зародиш. Там ми искаха да дефинирам точно 10 риска, които виждам. И тези действително бяха едни от тях, но според мен вече всеки го осъзнава това. То дори не е въпрос за напускане на ключов персонал. Проблема в България по-скоро е привличането на персонал. И факт е, че ако говорим за по-младото поколение, да, те имат очаквания и изисквания да работят в компания, която е ориентирана към опазване на околната среда, която е социално отговорна, която дори темите за експлоатиране на труд, човешки така нататък въобще не стоят. И могат, имайки предвид икономическата ситуация в страната с ниво на безработица и на заетост, могат да си позволят да избират. Бидейки трудещия се избор на компанията, да, съществен риск е това те да нямат в един момент компании, които не отделят сериозно внимание по тези теми, да се бъдат изправени пред ситуация на неспособност да привличат нови кадри. Така е. Сега смисъл да прекъсна, защото ако продължим за рисковете, да не стигнем. Но все пак, както казах, нека да не го виждаме само като рискове. Това е процесът като цяло, ние поне сме опитваме в банката да го виждаме и като възможности за развитие. Защото това с всички положения ще даде на компаниите, на предприятията възможност да прегледат какво правят, как го правят, оптимизации на разходи свързани с това, правилни инвестиции. Така че нека да не виждаме само тоягата, да виждаме, че има и конкретен пример. Една компания, няма да казвам коя, сподели съвсем наскоро, мисля, че беше преди около година, че от момента, в който е започнала да рециклира отпадъка си, всъщност тя е установила, че може да създаде нов продукт и тя се увеличила рентабилността от отпадъка, който остава, се оказва, че още трети продукт може да... Втори да е, ако приемем, че първи е основната дейност. Така че, в крайна сметка, тази компания беше много щастлива, че е станала много по-рентабилна, открива нови възможности. И тогава да подам топката към господин Илчев да сподели някои думи за възможностите. Да, освен доста предизвикателства, свързани с новите изисквания за отчет, те дават и много възможности. И те са в няколко посоки. Една от първите посоки е заради тази нова отчетност, реално бизнесът ще разполага с много данни, които преди това няма. Пример с рециклирането. Добавяме изкуствения интелект. Като добавим, изкуствителния. Пример с рециклирането, много други примери. Нали? Доста бизнеси събират част от информацията, която ще трябва да се разкрие, но съм убеден, че много от тях не са и мислили и не са предвидили системи, които да им позволяват да събират и анализират и включат тази информация в бизнес решенията си. Сега това ще бъде възможно. Ще се откриват нови възможности, най-малкото за спестяване, за подобряване на финансовите резултати, за подобряване на имиджа и на репутацията на този бизнес. И освен това, на отчитането и възможността, задължението бизнесите да бъдат прозрачни към външния свят по отношение на тази информация за устойчивост, ще позволи на тези, които имат амбицията и искат да се позиционират като лидери в зелените теми, в темите на устойчивостта, реално да покажат, че са такива. Да могат да се измерят с конкуренцията, да могат на базата на това, че наистина полагат усилия и са положили усилия да направят необходимия преход, да ползват по-добри условия, пак ще се повторим, финансиращите институции, дори регулаторите и държавата и държавите да гледат по много по-различен начин на бизнесите, които имат правилния подход и наистина възприемат устойчивостта като новия морал. Което значи, вероятно и по-качествени кадри ще могат разбира се, да наймат. Да. Христина, може ли да споделиш няколко думи за нови стандарти за рейтинговане? Правилно ли го казах, които навлизат в Европа? И какво ще засегнат евентуално те? Това, което мога да споделя по отношение на новото предложение на Европейската комисия е всъщност те искат да регулират процеса на предоставяне на ESG рейтинги.
Всъщност, инвеститорите, за да могат да изпълняват собствените си изисквания за докладване, знаете, че все повече използват като източник на информация за корпоративната устойчивост на компанията ESG рейтинги, ESG скоринги, и поради все по-широката им употреба, Европейската комисия предложи да създаде регулация, по подобие на тази за агенциите за кредитен рейтинг. Тоест някакъв лицензионен режим ли ще има? Абсолютно лицензионен режим. Това ще имаме точно по подобие на агенциите за кредитен рейтинг, единен орган надзорен на европейско ниво в лицето на Европейския ЕСМА за капиталовите пазари. И всъщност основната цел е да има прозрачност по отношение на методологиите на доставчиците на такъв вид ESG рейтинги и скоринги, да има правила за избягване на конфликт на интереси. Разбира се, ние знаем, че повечето големи доставчици на ESG рейтинги са от държави извън Европейския съюз. Така че основен въпрос по време на преговорите ще бъде как да бъде регулирано предоставянето на рейтинги от тяхна страна, без същевременно да се ограничи употребата на рейтингите в Европейския съюз, защото един инвестиционен фонд от Европейския съюз, например, за да изпълнява задълженията си за докладване по SFDR, ако иска да използва такива рейтинги за компаниите, в които инвестира, трябва да няма пречки. Другия съществен въпрос е как да бъдат регулирани по-малките доставчици, защото пазара не е толкова концентриран, както пазара на агенциите за кредитен рейтинг. Тоест има и малки доставчици и същевременно не трябва тази нова регулация да спъва развитието на този пазар, който все още е сравнително нов. Така че, за да се върна и на това, което казахте и по отношение на рисковете и възможностите, има и най-различни видове рейтинги. Някои от тях се съсредоточават върху рисковете, на които е изложена дадена компания, други по-скоро върху импакта, т.е. върху въздействието, което компанията има върху околната среда и обществото. Така че наистина пазар е много разнообразен и различен от този на кредитните рейтинги. Както всъщност съм сигурна, че и участниците в панела, нали, вече много сериозно осъзнават разликата между финансовия риск и финансовата отчетност и тази, която е свързана с устойчивостта. Така че наистина ще бъде предизвикателство. Надяваме се, че в крайна сметка ще финишираме с един регламент, който няма да бъде прекалено затормозяващ, поне като първоначална регулация за тези доставчици, че няма да бъдат създадени пречки за европейските компании да ползват рейтинги, издадени извън Европейския съюз. Благодаря ти, Христина. Благодаря за това, че успя да се включиш от Брюксел. Знам, че в момента си точно на подобни заседания, на които се творят регламенти. Така че надявам се да не ги творите по 2-3 наведнъж, да оставяте малко възможност на бизнеса да първо единия така да възприеме, след това другия. Това в кръга на шегата, разбира се. Сега не е тайна, Българска фондова борса обяви, че вече има разработена методология за ESG индекс и всъщност ще започне най-вероятно след годишните отчети, които се публикуват следващата година, ние ще започнем разговори с компании, листните на борса, които искат да участват в този бизнес. Те ще получат рейтинг, ESG рейтинг от Refinitiv. Надявам се Refinitiv, която вече си смени името, защото е част от London Stock Exchange Group, да бъде лицензирана, иначе ще трябва или да се връща обратно UK в Европа, или те да се местят хедквотера, не знам. Така че накрая, понеже остават само няколко минути, последни думи, накратко към тук, които присъстват панелисти. Разбира се, Христина, ако ти искаш, също се присъедини. Някакви препоръки, практически препоръки, така съвсем накратко към бизнеса. Може би накратко препоръки към бизнеса по отношение на отчитането на устойчивостта е, че момента да започнат за тези, които не са започнали, да обмислят как ще изпълнят тези изисквания е сега, защото първите компании, които ще трябва да отчитат, ще трябва да го направят това за 2024 година. Останалите големи компании, дори тези, които не са на борсата, ще трябва да го направят за 2025 година. И
данните, които ще трябва да се отчитат, много зависят естествено от конкретния бизнес, но трябва да се направи сравнително бързо анализ на това, кои са материалните теми за бизнеса, за да могат те да разберат какви данни трябва да събират и да могат да установят процеса, който ще им позволи да ги съберат, анализират и оповестят без излишни усилия. В крайна сметка, да, нови изисквания са, да, има доста материя, с която трябва да се запознаят, но това не е нещо, което не е посилно за бизнес, стига да започне да се подготвя отрано. За съжаление, този тип изисквания са такива, че ако го оставим за последния момент, за точно преди крайния срок, най-вероятно даже няма да успеем да се справим. Аз съм абсолютно съгласен, доста така практически това е в линия с старото казване, кога е най-добрият момент да се засади дърво. Момента за тези изисквания е сега, но въпросът при мен започва малко по-отрано. Мисля, моята първа препоръка е към компаниите би било да си зададат конкретни цели за устойчиво развитие, да бъдат ясни при тяхното задаване и в тяхното внедряване в дейността им, да въвлекат и да се вслушат най-вече в гласа на всички заинтересовани лица около тях, така наречените стейкхолдери. От друга страна, след това да бъдат прозрачни, прецизни в проследяване изпълнението на тези цели, като само по този начин, според мен, биха могли от една страна да са абсолютно compliant или в линия с регулациите, но и от друга страна да създадат действително, което е крайната цел, положително влияние, да повлият положително на околната среда и на обществото. Иначе практически съвет в рамките на шегата, бъдете оптимисти, доверявайте се на вашите банки, защото те се подготвят от доста време в тази посока и знаят какво и как трябва да бъде направено. Значи поставяйте си цели и ги следвайте, и ги постигайте. Не подхождайте формално, защото в никакъв случай не става въпрос за формалност. Ако преди години въвеждането на добрите практики на корпоративно управление за някои компании можеше да минат на принципа формалност, сега нещата въобще не стоят по този начин. По-скоро аз правя аналогия с това как забраниха тютюнопушенето по обществените места и в началото какъв беше отзвука, а сега всички или голяма част от обществото по-скоро смята за неприлично това да запали цигара на обществено място. Така че според мен нещо подобно очаквайте да се случи на тема въобще трансформация към устойчивост, да го кажа най-общо. А иначе все пак малко реклама е на Зеления център да направя. Зеления център има вече насоки от преди повече от година за ESG отчитане и оповестяване. Те могат да се използват от компаниите, за да им помогнат за тяхната отчетност и оповестяване. Също така може да ползвате Oxygen на Българска фондова борса, който помага и особено за компании, които нямат възможност за повече консултантска работа, им помага доста бързо в така един интерактивен формат да създадат своят ESG доклад. И накрая да дам думата на аудиторията за въпроси, ако има такива. Ако позволите, доцент Моравенов, 2 думи, докато се организират въпросите. Разбира се, Христина. Благодаря. В духа на всичко това, което казахте, разбира се, компаниите трябва да започнат с анализа на регулаторните си задължения. Но това, което аз лично би ги посъветвала, е да не превръщат това упражнение от типа tick the box. Да се направят само едни процедури и политики на хартия, които да не се изпълняват. Идеята е по-скоро наистина да се опитат с усилията на целия екип в компаниите, процедурите, които ще направят наистина да им помогнат да си подобрят бизнес процесите, както и комуникацията с заинтересованите страни. Защото това са новите възможности, т.е. така или иначе те ще са принудени да разпишат на брой процедури и политики. Въпросът е наистина как да ги направят така, че те да са от полза за компанията, да не са само поредната административна тежест и допълнителни разходи.
Ясно, благодаря. Да се надяваме, че ще дойде на помощ и изкуствения интелект и технологиите, за да минем през този процес по-бързо. Някакви въпроси дали има от аудиторията? Не знам дали е предвидено време за въпроси. Не, аз предлагам въпросите на живо в някои от паузите да се зададат. Мисля, че ще е най-ценно за всички. Много ви благодаря за дискусията.